mio fura, che ti ha chiarato sto capo? Часа, деня е 4 март. Извършваме най-безмислената операция. Yo sé a mí. This is for the memory. Yo sé a mí. А? Yo sé a mí. Баско, покажи как се работи. Ето, гледайте. Ръчно. Я. It's very, very good. Basta copsire. È buono. Няма къде да го отрежем. Кажи в работилното сам, Ване. Здорово. И за не вече го режеме на потици вместо с опасата, ще направим едно ново. Даги! Готки ме, дели! И флекс, ре! Няма флекс. С флексе! Това е в работилницата. Is car Dorus going? Me. Иска да смина, детко, кулата! It's good as car. It's good. Good driver. I go and take flex. Не. Okay. Какво ще го направи, ние ще го намерим. Таван да има за до година две резервни. Знаете ли вие какво може да правите? Искате, вземите я долу, аз ще взема рулетка. Ние тук кипим от желание да работим. Къде е Анатони?